Здравейте, приятели! Искам да ви покажа днес какво ще извършвам. Това е една пратка на наш клиент. Малко я забавихме, но сега започваме да я изработваме. Ето тук ви показвам вече готови заготовки. Клиента искаше кацалки с точен размер 25 см дължина. Това са заготовките. Само да наглася телефона. И сега започваме. Това всичко трябва да остане чиста сърцевина, без кора. Започваме да ги белим. И като се стараем да не е гладко, тъй като когато не е гладко, кацалката изглежда по-хубаво, а и птичките по-добре се захващат за нея, отколкото да е много гладка, нали, да е с равна повърхност. Важното е кората да се махне напълно от нея. Даваме така. Обелваме ги. Така. Когато сме махнали напълно кората от кацалката, е тук този ръб, където е отрязано. При всяка една моя кацалка ръбът също го вземам по същия начин с нож. Не с шкурка, с нож. Ръбът така няма да е остър, но пък ще е красив. Хубаво ще изглежда. При това ще е и безопасно. И така. Продължаваме. Белим всички кацалки, заобляме ръбовете и след това продължаваме с другата процедура. И така, приятели, след около час и половина и малко отгоре старателно премахване на кората и острите ръбчета, вече сме готови. Ето, погледнете. Всичко обелено. Сега преминаваме към почистване на отпадъците и след това започваме с втората процедура с кацалките, тяхното обгаряне. Така, приятели, минахме през обгарянето вече. Ето вижте. Всички кацалки са прилежно обгорени с цел обезпаразитяване. Тук съм приготвил една малко така креативна, която ще направя за този мой клиент. Ето ги всичките. Готови са.
А сега искам да ви покажа, в предното мое видео споменах за това, че нито един мой артикул няма пукнатина в него. Ето тук бях приготвил едни заготовки за кацалки. Вижте какво стана с тях. И така си останаха. Оставил съм ги, държа ги тук, ако отрежа от тях парчета, където няма пукнатина, за някой мой друг проект. Ако не, отиват в печката. Ето ги 2 броя. Обелени, труд е полагано, имат пукнатина, няма да ги изпратя на клиент никога тях. А сега продължаваме с следващата процедура към изработката на кацалките. Пробиване на дупките за шпилки, на които ще се окачат прикрепващите елементи. До скоро! И така, всички кацалки вече са с готови дупки и започваме да им слагаме тези прикрепящи елементи. Това е единственото нещо, което аз купувам от магазин. Не като колежката, която коментира моите кацалки, която ги купува и препродава в нейния сайт. Сега започваме с поставянето на крепежните елементи. И така, нашите кацалки вече са готови. Ето, приятели, всички са с прикрепени прикрепващи елементи, крепежни. Кацалките са обелени, без кора, обгорени, няма лепило, няма буй. Всичко е естествено. Няма пукнатини, напълно сух материал. Материалът е орех. И така, най-важното при кацалките е намирането на най-качествен и добър материал за тези кацалки. Както има една поговорка, от всяко дърво свирка не става. И така, вече сме на финала с нашата поръчка за кацалките. Минахме през предпоследната фаза опаковане. Опаковани са кацалките. И сега пътуваме към куриерската фирма, за да ги изпратим на новият ни клиент. Честити да се му!